И пише, сега отиваме към леля ми, очаквате влога, дали тръгваме. И да, влог, имам интро и аутро, благодаря на Instant, защото гледах клип, много помогна. Instant, ти си the best, абонирайте за Instant. Благодаря за това саба. Да. И да, така че очаквайте, сега след няколко секунди за вас, за мен за минути, се прехвърляме към ховерборда, където отиваме към леля ми. И да, чао. За сега. И да, приятели, тук сме. Сега ходим към леля ми и към леля ми, да. Тук е някакъв път. Гледам тук. Дупки колкото искате. И да, още избрахте. Влог номер 1, за което много се кефя. Мъдръста. Да, за малко спирам. Тук сме. И да, ето който искаме да види. Да, не го. Много зле косата, сега се изкъпах. Да. Тъпо. Чакайте тук. Да, виждате. Там ето го и влогът. Това беше училището. Аз съм роден в град София и да. Сега просто тук уча и да. Много яко. Това градче. То не е много голямо, ама не е много малко. Тъй че, да. Това е училището. Който иска да знае, там имаме върти, но вече това е тук до 4-ти клас се учи, и там вече е по-нататък има голямо училище, отзади до Кламайче. Добре. Тук е без забранена зона за влизане, тук само автобуси могат влизат. И да... Ховерборда ми много доволно съм тук надолу ще трябва да слизаме. И да, вече като се прибера, може би пак се включа. Прибрахме се вече. Оставихме 1 час и половина се губа. И в момента сме вкъщи, в момента сме след на лампата. И във влога може да сте видяли, че лампата свети, да, защото бях пуснал шторите. И да, може да кажете, не, ти не си влога, напротив влога. И да, обзето в момента съм вкъщи и легнах малко с почина и с малко само да ужасвам клип, който в момента вие ще видите, така че обзето да, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за още и да, бях много доволен от тези влог и чао, очаквате по-дълги влогове, разбира се и да.